Здравейте, хора! Днес ще ви кажа как да си направите маска за коса. Да, няма да ви показвам, но само ще ви кажа как може да си направите. Отдолу в коментарите, не в самите коментари там, където пише кога е качено видеото, там ще ви напиша самата рецепта, но сега също ще ви я кажа. Да, за самата маска, за подхранена и гладка коса. Да. Ще ви трябва едно пакетче желатин, един жълтък, една-две лъжици ябълков оцет, една спена лъжица зехтин, една-две спени лъжици прясно мляко, една спена лъжица мед и затопляме. Всичко значи, тук ще ви обясня, няма да ви пиша долу в това, което сега ще ви кажа. Когато смесите всичко в една купичка, малка, колкото там малка купичка, и след това всичко се смесва, разбърква се. Взимате една голяма купа. Пълните с малко вода там, колкото и да е, за да може да не прилее в купата вътре водата малко. Няма така. Да правите и също, когато сложите водата на котлона да вари, може на... Аз не помня на колко градуса, може да напиша после отдолу. Да гледайте там. И затопля се самата вода. След това слагаме с купата, както е, нали. Самата купа с места я слагаме вътре. В голямата купа слагаме малката купа с места, а в голямата купа да има вода, която да е топла. Да, когато се затопли самата смес също, може да слагате вече на косата. След това с нейлонова торба я покривате и кърпа на главата също стоите половин час, или в моя случай аз стоях 1 час. Да, и след това си измивате косата и сте готови. Да, това беше видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте thumbs up и се абонирайте на страницата ми. Чао!